Здравейте, приятели на фолклора на ансамбъл България! Аз съм Ива Костова, хореограф и ръководител на ансамбъла. Както всички знаете, тази година, на 11 ноември, ще отбележим нашата 10 годишнина, която нарекохме Шарено по 10. В следващите дни ще се запознаете с нашите танцори. Хора с огромни сърца и души пълни с любов към фолклора, танца, музиката и живота. Наслаждавайте се! Здравейте, казвам се Анета и съм от Пещера. Работя като детска учителка в Монтесори градина. За мен първото ми участие с ансамбъла на фестивал беше още по-вълнуващо, защото всъщност се оказахме двама.